you should know me, right? Other half a replica. Здравейте хора, аз съм Gamer1 и днес ще направя едно малко по-странно видео. И ако останете до края на видеото, ще разберете какво е. И да, ще направя нещо като реакшън или сатира на това клипче. Когато харесваме някой, да започваме. И моля, намалете се до средата, защото ще стане това. Здравейте хора! Така, нека да помахаме на камерата. Днес реших да направя клип за това чувство, когато се влюбиш. Не мога да кажа... Добре. Много хубаво. Карай, че целият интернет и YouTube е пълен с тия клипчета, но карай. Сигурно не действат, но пак е ние да качим от този сорт клипче. Имам много голям опит, но все пак съм подразбирала това-нова. Добре, това-онова. Реших да го споделя с вас и ако искате да знаете за какво става въпрос, останете и гледайте. Какво има там? И моля се успокой се, защото постоянно чувам едно тропане или някакво такова. Абе, ако гледате клипчето, ще разберете. Гледайте клипчето до края. Вау! Това беше най-доброто нещо, което съм виждал. Най-добрият едит. Вместо да си спреш клипа и да направиш така, нали, слагаш си ръката и спри клипа и да, а не само да сложиш ръката, да се чуи и да продължиш. И да гледаш като опулена и качеството е много хубаво. И хора, ще правя видеа с фейскам, не му е срам, просто нямам камера. Така... Да продължим. По принцип, когато се влюбим, това не е едно от най-приятните чувства по принцип. Така ли е, що не е приятно? В смисъл, не знам. Но пък има и друга страна. Когато се влюбиш, винаги Ден си инь ян бе, черното и бялото. се замечтаваш, не мислиш за почти нищо друго, освен за храна и Фейсбук, но почти... Когато харесваш някой, се замечтаваш за храна и Фейсбук. Поне аз така разбрах, долу в коментарите да ми отговорите. Точно. Какво е, че аз нещо не разбирам. За нищо друго не мислиш и се опитваш да се концентрираш единствено върху това и да си спомняш Да се концентрирам върху храна и Фейсбук. Воу! Голямо предложение. миналите спомени, които си имал с възлюбения си. Аха, да. Браво. По-скоро трябва по-лесно да го забравиш, а не да се спомняш за него. Защото ще ревеш и си в депресия. Омага. Ама как ти де? Да продължаваме. Имало и други случаи, в които нещата не са точно по този начин. Добре. Мислиш си за това как ще провърви връзката ви всъщност, но Да, тя тук всъщност оцели. още не е започнала и изобщо не се знае дали ще започне. Другото чувство, когато се влюбиш е буквално казано пепероди в коре. Когато видиш момчето, започваш да се потиш. Да не четеш книга, да не чети книга за това видео, да знаеш. Браво. Почваш да си пукаш ръцете, да си нервна. Да си пукаш ръцете, да си нервна, да не си в цикъл. Да си мърдаш краката и постоянно Защо да се мърдаш се страхуваш, краката? че ще кажеш някоя пълна глупост, за която той ще ти се изсмее в лицето. Но... What the fuck, момчето трябва да е пълният дебил, че да ти се изсмее в лицето. В смисъл, да, поне при мен не се е случвало да някой момиче да каже пълната глупост и се изсмея в лицето. What the fuck, защо ще го правя? Дори да е пълната простотия. Се държа да не съм идиот. Разбира се, ако те харесва, ще разбере твоята... И пак, не съм харесвал момичето, ама не съм се смял като пълният тапак. Тъй, че гледай по кой си падаш. Падате. Твоята странност. И може би и той ще я изпитва. Не знам. Сега ще ви кажа няколко съвета. Давай, да не се реже или гори с запалка, да изпитва. Може би ще проработят при вас, ако харесвате някой. Хубаво. Но в друг случай може и да развалят връзката ви, така че не разчитайте изцяло на тях. Вау! Пак това! Номер едно. Винаги, когато харесвате някой, трябва да му го кажете в лице и да не объртате много. Просто изстреляйте го браво! Кажете му,
Чуй, харесвам те, но не знам дали ти имаш същите оградни чувства, тъй че искам да го науча и ако не, съгласен ли си? Добре, може и малко телефона или микрофона там, каквото имаш, дед записваш с него да го оправиш, защото зачува пак някакво пращене. Не, че моето аудио е много хубаво и всичко, не, че ми е много хубаво, обаче, да, все пак имаш 1200 съба и би трябвало малко така да се оправиш видеята и да съм с малко по-хубаво качество и да имаме интро. И да останем приятели? Поне при мен това действа и в двата пъти съм го използвала и винаги е ставало. Браво! Не трябва да криете чувствата си, защото така ще стане още И тук е вярно, браво! 4 верни! Другият съвет, втори, който искам да ви дам, е когато харесвате момче, не се правете да изглеждате... Ама ще ми го дадеш лично или? Защото тук по видеото, виж, ако всеки го знае този съвет и го научи от тебе, как ще проработи? Мой нарочно така и не. Знаеш ли? Айде да продължаваме. По-красива или пък по-омайна, да се срещвате, Омайна? гримове, Охо. какво ли не, маркови дрехи и така нататък. Ако момчето Маркови дрехи. Все пак не трябва да си пълната горила или свиня пред момчето, защото и то всяко момче би харесвало някой момиче, дете се поддържа малко. Не, дори и не малко, да се поддържа, да има хигиена, а не да си някаква рошова кранта с... да знам, пъпки тук прибита от семейството ти, да. Абе, разбрахте ма. Ако ви се случва, ще знаете. наистина ви харесва, ще ви хареса заради това, което сте. Разбира се, не се оригвайте и не дайте да пърдите, когато сте насреща. Добре, ако това се отнася за момчетата, но ясно, че няма да пърдим, нито да се оригваме пред момичето, нито пък момичето все пак е момиче, иска да си фане гадже, защото иначе ще бъде един месец в депресия и да отидете на среща и да се оригнеш или спърдиш, е така мазно, защото бабата ти е направила боб и да кажеш: "Сори, баба ми направи боб." Ама няма, ще се стискаш или отиваш до кинефа. Айде, да продължаваме. If you know what I mean. Да. Уау. Трети и последен съвет е, когато харесвате някой, просто опитайте се да разберете неговите хобита и се опитайте да се сближите с него по този начин. Опитайте се да разбере какво харесва. Да, и ако той харесва съвсем различни неща и ние не можем да ги направим, какво правим? Ай, за мен направо специално да ми направиш едно видео за отговорите ми. И след като разберете... Не мой би, че имаш 1200 съба. Damn. Подкрепяйте в това. Винаги това ще подейства, защото той ще се чувства... Чакайте, кой да подкрепя? Ко? И това ще подейства, защото той ще се чувства подкрепян от някой. И след като вие сте единственият, който подкрепя в шахматния клуб, Какъв шахматен пулп. безотказно е. Вау, Да. какво беше това? Мултифункционални рендета или биопрасета или кокошки? Безотказно е. Да. Така ли? За някои неща се шегувах, но наистина съветите ги приемете на сериозно, защото по принцип, ако момчето ви харесва, ще ви хареса заради това, което сте. Добре, ама може ли да уточняваш за кои неща се шегува, защото аз за някои неща, които се шегува, аз не разбрах. И да. Не заради това, което е опаковката ви. И разбира се... Ти не си вафла или кремвер. Опаковка. Абе, опаковки. Ако стане така, че да станете гаджета, след това... Значи, ако стане така, да сте гаджета с тези съвети, или момчето ви хареса от отдавна, или е пълния неудачник, дето иска със сигурност да тръгне с някоя, не го е бе дали е тритонка, стотонка, или аз не знам точно, ама както и да е. Ще си покажете рогата, по-добре да ги покажете в началото на момчето, да не си губи време. Тези съвети по принцип стават и за момчетата. Добре, що стават за момчетата? Направи клип за момчетата. Да не бъркаш половете, нещо.
Да ми обясниш. И да ми обясниш на мене за рогата или някой от съвоите ми долу в коментарите да напише за рогата, защото аз не разбирам. Аз ги казвам главно на момчета, не се обиждайте. Няма. Приемам го. Няма. До следващият ми клип, надявам се този да Честно, заклевам се, няма да се обиждам. ви е харесал. Ако е така, можете да споделите, харесате и коментирате. Вече забравих нещата, но вие си знаете без да ви ги казвам. Не ви насърчавам, просто ви предлагам. А за още клипове можете да проверите в канала ми долу, както и да се абонирате за него. Ще си Тук са ти клиповете. Може да си отстригнеш направо косата, да ти виждаме ушите, да станеш като маймуна. И каналът ти е тук и посочи така или сложи прозорче за каналът ти или и тук едно малко кръгче, квадратче, да се събнем. Или поне си направи аутро, като не знаеш и като се забравя нещата или ги помни. И хора, това беше от мен. Надявам се да ви хареса. Ако е така, харесайте, коментирайте, абонирайте се. Пишете дали искате още такива клипчета. Ако е така, пишете ми в коментарите и се видим в другия клип. Бай!